Здравейте! Днес съм решил да ви покажа как с някои елементарни похвати и естествено упражнение и желание може да се стигне в топ 10 на играта от думи. А пък, задълбочим ли се в начина на работа, лесно се атакува и първото място. Аз лично съм го правил не веднъж, два пъти. Може би преди време бях доста заребен, съм имал хиляди постижения в топ 10 и да речем, не помня вече, но стотици за първо място. Говорим за опцията рационален, в която всички думи се броят за равни и трябва да се намерят колкото се може повече. Колкото повече думи се напишат, толкова по-напред в класацията. За да ви покажа метода, ще отида в тренировъчния режим. Ето на рационален, ще го дадем на удължено. И какво става сега тук? Моята тактика е следната. За да напишем най-много думи, желателно е тези думи да са възможно най-кратки, защото се пишат най-бързо. И обикновено, да не кажа почти винаги, най-много присъстват трибуквените думи. Ето тук горе вдясно са написани. Трибуквените случаи са 14 от 30 общо думи. И колко са 4 буквени, 5 буквени и така нататък. 9 и 10 въобще няма в случая. Аз съм понаизустил трибуквените думи, които може да дадат във всяка една игра. И другото важно нещо е, че много голяма част от трибуквените думи на обратно също имат значение. Например, топ на обратната е под, ски на обратната е иск, асо на обратната е оса. И кил, лик, кал, лак, на, сан, нали, има много такива, които и в едната и в другата посока се борят за верни, защото си имат значението. Затова тия думи, видели ги, много бързо направо ги правя за две попадения. Също така, като има една трибуквена и я напишем, след нея има някакво продължение към 4 букви. Например, виждали кал, пиша кала. Виждам ли пол, пиша поле, пола. Виждам, примерно, кок, отпред мога да сложа ще стане скок, ако го напишеш наобратно става кокс и така нататък и така нататък. Аз докато обяснявам, тук това изтече времето, затова няма да е, може би, много подходящо и ще го пусна наново. Айде да имам всяко остатък. Имаме тон, имаме стон. Що имаме под, значи имаме топ. Имаме 5, чет, вето, ето, нос, стон написахме, да, тон написахме, често ги забравям, том, мост, това мост, сом наобратно, така, соча, соте, сит, оттам сито, пост, стоп, гето, и така, като погледам 35, от 35-19 съм написал, минал съм доста над 50%, ако играя в реалната игра, вероятно вече ще съм в топ 10 и ще съм диси щастлив, може би ще боря и първото място. Нека обаче да видим така ли е на практика и да се пуснем, в реалната битка. 401 човек. Пригответе се след 13, 10, 9, така. Готови сме, на рационален сме. Трябва да се съсредоточа. Сега сигурно като говоря никой няма да я свърша, ама съм сигурен, че ще достигна и да не е топ 10 някакъв първичен резултат. Така, почваме. Мен, тен, ето, нето, тур, тор, мор, на обратното е ром, том, дар, зар на обратната е раз, мус, туз, имаме ли? Нямаме туз. Туз бе. Туз, ход, вход, мен, писал съм го. Румен има ли? Румен,
Ора, дуо, зад писахме ли? Не. Ода, руда, мура, нещо изпускам, свърши. 24. Навкосам да ги направя на 50%, не можах. Вероятно с една дума повече ще да съм в топ 10. Сега ще видим докъде съм я докарал. Тук ни изписва думите. Какво пропуснах? Рус, аут и арт. Арт обикновено я намирам лесно, но този път не можах. И да видим, направихме ли нещо. 19 място. 19. Да направим още една проба. Да видим за какво става въпрос. Набирам скорост, да видим докъде ще я докарам. Писта. Нещо го зациклих. Ора. Раз. Рис. И приключи всичко. Тук не очаквам големи резултати, но знаем се. Смря, зян, орис, пита, порт. Порт как не видях. Порт, троп. Ето, че успяхме да се вмъкнем в топ 10. 9-то място. Не е чак толкова лошо. Както казах, ако сте малко по-настоятелни, ще успеете да преборите топ 10. Това от мен. Довиждане.